Добре дошли на церемонията по връчване на отличията Орден Гълъб на мира и Орден Синя каска на мира по повод Световния ден на здравето и професионалния празник на медицинските специалисти. Домакин на събитието е госпожа Донка Михайлова, кмет на община Смян, организатор Асоциация Войници на мира, Европа, Азия и Африка, лицето на председателя на управителния съвет госпожа Мариана Етева и генерал-майор Павлет Найдев. Наши гости са ръководството на община Смян, лекари от болничните заведения в града, служители на МВР в Смян и господин Цанко Мичев. Тези трудни за всички нас знамена, призванието за спасяване на човешкия живот не е само професия, а мисия на силнията, на смелостта и решителността. Събрали сме се днес да изразим благодарност към директорите на лечебните заведения, на познанства, връзки или някакви съдружия. Използвана е изцяло социалната мрежа на град Троян. Ние правихме няколко дарения на болницата на град Троян. Изказвали сме свои мнения в докладите си относно проблемите на коронавируса и развитието на България. Правили сме дарение на Ловешката болница. Правили сме дарение и на Плевен. Някои обстоятелства, които се наричат съмнения за корупция в другите болници, не ни разрешиха въобще да награждаваме някой друг от другите болници. Надявам се, че ме разбирате какво значи това. Единственото, лекарите от Троян днес, в деня на Световния ден на здравните работници, ще бъдат наградени. Това е голяма чест за мен и достоинство за вас. Днес комплимента аз не съм компрометиран, аз не съм корумпиран е много висока чест в размитието и размиването на ценностната система в цялата ни страна. На всички, преди да ви награждавам, искам да ви кажа, благодаря ви, че има такива лекари. Благодаря ви, че има такива полицаи и такива хора, които заслужават това. Благодаря на този град, че има и такъв кмет, който по-малко допуска. То не може, нали, напълно да корупцията е като чесането на главата, казваха. Винаги има, нали, като посърви някъде, но може да бъде ограничено. Сега искам да ви кажа няколко думи за организация. Защото също това е много за вас. Висшата форма на управление на ООН, това е съвета за сигурност, съвета за безопасност. Там има генерален секретар, който се казва Гутиериш. Всички държави присъстват. Само 5 държави имат право на вето. Това е Китай, Русия, Съединените щати, Англия и Франция. Ако те не гласуват всичките заедно, не се случва нищо на съвета за сигурност. И когато се вземе някакво решение, предавам просто пример. Израел да спре да бомбардира Ливан, например. Това решение се предава на съответните отдели. Отдели в ООН, аз познавам 54, а сигурно има и още. Това са кметове за мир, войници за мир, УНИЦЕФ, ЮНЕСКО, лекари без граница, учители по света и не мога да ги юридически, World Police, Световната полицейска организация. На нас ли се свежда конкретното решение на съвета за сигурност и ние го изпълняваме. Пет основни задачи имат войници на мира. Това е разминирването след военен конфликт, създаването на полеви болници, създаването на центрове, лагери за бежанци,
комуникации, за да могат хората да се свържат след военния конфликт. И последната ни програма е UN Habitat, да направим живота на хората по-добър. Именно по програмата UN Habitat има едно ново допълнение, тя се казва програмата UN Call, ООН срещу коронавирус. Всички вие попадате в тази графа и ще бъдете награждавани съгласно нашето виждане. Може би, надяваме се, никога да не засегне българското. Сега ще разкажа няколко примера от социалните мрежи. Десетки са благодарностите към лекари. Десетки са благодарностите към болницата на доктор Дудеска. Извинявайте за нескромността, ама доктор Красимир Маринов много често е споменаван с благодарности. Може би се занимавате с по-възрастните хора, които имат време да пишат. Към вас, полицаи, имате колеги, два примера ще разкажа много бързо. Ваша патрулка в Троян е отишла да провери болен от коронавирус. Жената, цитирам, момчето тук като ма запре, аз какво ще ям? И човека взима списъка какво му трябва, купува хляб, мляко, месо и занася на жената. И тя пише с благодарност. Друга ваша патрулна двойка спират човек, който не е бил добре, не се е чувствал добре, а е карал майка си и баща си с коронавирус, никак не му е било. Експортират го до болницата, той си оставя колата там на място, вкарва майка си и баща си и пише, благодаря на полицаите. Много жалко е, че не са цитирани имена, но намерете форма и начин да благодарите на тези момчета, на тия съвестни момчета. Има една транспортна фирма, която по нашите думи на ООН, транспорта, това е кръвната артерия на една държава. Транспортна фирма е на господин Цанко Мичев, аз с радост разбрах, че е от селото на баща ми. Тук не говорим за местен патриотизъм, а само за принципност. Макар че местният патриотизъм е велико нещо, американците така не можаха да разберат системата мой човек. Още в България, още не мога да разберат. Негов шофьор качва се една жена и вика, карай ма до болницата, болна съм, температура. Така той е помолил хората да слезат, да не зарази другите болни, закарва до болницата. И тя пише женицата, рейсът ма закарва до болницата, благодаря на шофьора е дочко, дешко, намерете там как се казва, но благодарете лично от нас. Всичко това ви разказвам на фона на негативните новини, които постоянно излъчват в тази държава. Омръзна ми да слушам за корупции, за престъпности, за убийства, за открадени, за компромати. Специално на мен вече ми е неприятно. Нека журналистите, медиите, нека покажат, че в тази държава, в този град има достойни хора. Защото всичко това, което правите, заслужава поклон. Защото така се ражда ценностната система на един народ и на една държава. Не с маймунджулъци в парламента, а именно всичка цялата държава се крепи на хора като вас. Така, сега бих искал да дам думата на госпожа Метева да прочете заповедта. И оттам нататък се надявам, че това би. Първо, честит празник на всички медици. Вие ние всички също са причастни към техния празник и към това, което те правят. Благодаря, че ви има. Благодарение на вас, ние сме тук. Благодарение на вас, аз също съм от преболедувалите. Аз стоя пред вас. Ако ви нямаше вас, и нас нямаше да ви има. Заповед номер 208 от 5 април 2021 година на доктор Ейко Ким, почетен председател на управителния съвет, Мариана Метева, председател на управителния съвет и на основание устава правилника за устройство дейността на Международна асоциация Войници на мира за хуманитарно развитие Европа, Азия, Африка относно награждаването на граждан със заслуги предотвратяване разпространението на коронавирус. Заповядвам за участие в програма UNCO на ООН по помагане борбата с COVID-19 в изпълнение и оказване активна помощ при осъществяване и охрана на обществения ред във връзка с спазване мерките за безопасност,
за транспортиране и поддържане активния транспорт в региона на община Троян с цел поддържане на нормалния живот в града, координиране и управление на всички жизненно важни институции, прилагане на висок професионализъм и компетентност с цел предотвратяване, разрастването и ограничаване на пандемията с COVID-19. Награждавам госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян, с орден Слава и Дора. Чакайте, госпожа Михайлова, това е вашия паспорт. Не, че ви се хваля, но са само 6 ордени в света. Даде единия, златния гъл от Рамфера, който с 8 мостите като дежурър. Честито ви! Гълът на мира, доктор Цветмила Дудевска, управител на специализирана болница за активно лечение на белодробни заболявания, град Троян. Честито, от спорта, а тук този туалет. Само живота искам да работя с един с мъжера. Или по-хубаво нещо да работя с тази. Дай да работи.
сега прочистите. С орден синя каска на мира награждавам служителите на Министерство на вътрешните работи, главен инспектор и началник сектор охранителна полиция Милен Иванов Волчев. Златна каска на мира. Виж, знам от опит, че когато се слага орден, трябва да се проби фурката. Ето така се изваща и трябва да го пробия. Вие ще прецените къде да можете да се с орден. Полицаи. За мен е чест, че познаваме такива полицаи, които не са обект на анекдотите, а са истински полицаи. Моя баща е лично полицай. Така че да ви е честито. Вие ли сте началник на дълната? Дайте да дадем... Старши инспектор охрана на обществения ред, Веско Цветанов Минко, Сребърна каска на мира. Същите думи и за вас. Ето по този начин, че си видите как съм. Трябва да ви кажа, че в Троян вие сте единствените полицаи, които сте получили такъв орден. В Плевен само има един много заслужен полицай, казвам, убеден съм. Има един много честен полицай, казва се, той е също охранител на полиция, началник сектор. Това е Стоянов. Той човека, направо ще се изразя жаргонно, беше прадясал да удържат цигари по къщата и да не разнасят болест. Този човек ще бъде награден, но когато получим разрешение. А за вас разрешението беше дадено с голямо удоволствие. Честито на вас! С орден Сребърна каска на мира, еднолична фирма Цан Комичев, представлявана от нейния управител. Комичев, вие сте единствената транспортна фирма, наградена в България. Изпълнявайте съвестно работа, помагайте на бабите, така както направил този човек. Предайте вашите знания на внуците, време да се пенсионира да сидиш на шипко. Ето ли. Да не ядосваш тъпицата и другите, да си жив и здрав. И ми е много драго, че си заслужил това нещо, този орден. Ето така отзад са шпивадиш и така се слага, че не мога да ви имам. Благодаря ви на всички. Чакай момент. Благодарствено писмо до главния инспектор Ивайло Славков, началник районно управление град Троян, до целия екип на управлението. Уважаеми господин Славков, уважаеми служители и инспектори на районно управление Троян, приемете нашите най-искрени благодарности за вашия изключително висок професионализъм, за вашата смелост и всеотдайност, които проявявате при изпълнение на служебните си задължения в условията на пандемия COVID-19. Не е лесно да бъдете на първа линия, когато броят на болните се увеличава, когато ресурсите са ограничени. Благодарим ви за отдадеността, предаността и отговорността. С това благодарствено писмо ръководството на Международна асоциация Бойници на мира за хуманитарно развитие Европа, Азия, Африка изразяваме своето дълбоко уважение и възхищение пред вашата много отговорна и трудна професия и пред изключително високите професионални качества и перфекционизъм в работата на ръководството и целия екип на районно управление Троян. Може ли нас това, ще е необходимо да, понеже обещахме инспектора, имаме миночистача, разбиващи апарата, които трябва да издирваме, да е бил скрити там, правил за оръжие. Ще им дариме 4 апарата, но трябва да стане през общината, през вас. И дариме на вас, а вие да ги предадете на полицията. Си инспектор, решете въпросите, аз съм на линия. Трябваше да заминат за Сирия, но зачерпнах за нещата, така че ги раздадем поне в България, че ми омръзна да даваме на кой ден е, да подаряваме на България, да забравяме за това. Благодаря. Уважаеми генерал Майор Найденов, уважаема госпожо Метева, позволете ми първо да благодаря на Международната асоциация на Бойници на мира за това, че отбеляза усилията на Троян, отбеляза усилията на хората, които днес са тук, а и не само на тях, защото много хора следната година бяха мобилизирани в тази тежка невидима война, която заедно води.
Разбира се, бих искала да поздравя на първо място лекарите, които днес празнуват. Лекарите, които в последната година натрупаха и акумулираха толкова много обществено доверие, колкото всъщност и не ни са заслужавали. Когато идвах насам, си дадох сметка, че от една година не сме се събирали като живо. От една година всички наши срещи бяха срещи на тежки решения, срещи, в които брояхме свободните места, до болниците, питахме се, ще стигнат в интенсивните легла. Срещи, в които знаехме, че всяка противоепидемична мерка е възможно да доведе до затваряне на работни места, до намаляване на доходите на хората. Знаехме, че всяко едно решение, примерно за спиране на детска градина, е свързано с много проблеми в десетки, стотици приятелски семейства. Затова днешния ден е заслужен с всички. Аз още веднъж ви благодаря, че ви благодарихте този ден. Искам специално да благодаря на тримата лекари, доктор Кулевска, доктор Бандов и доктор Краевски, за това, че наред с високите отговорности, които имаха в медицинските звена, които ръководят, бяха членове на оперативния щаб, които дори във времето, в което бяха болни доктор Кулевска и доктор Бандов, участваха в работата, даваха съвети и търсихме заедно решение. Надявам се, че вече сме към края на това голямо изпитание. Много ми се иска, поне да е така. Но мисля, че всички ние сме много по-спокойни, защото знаем, че можем да се опрем на хора, с които сме заедно в сериозните предизвикателства, които в живота поставят лечителите на община. Още веднъж благодарности на всички и хубав празник на лекарите. И понеже получихме награди, аз искам да наградя и хората, които са пред нас. Ние троянци даваме най-заслужената награда на добри приятели на града ни. Това, разбира се, е троянската сила на Ракия. Сериозна подарък. Трябваше подарък от нас. Това са нашите подаръци. Една много интересна подарък. Като израз на благодарност от всички нас към вас, вашите наши благодарности. Благодаря ви. Ще се опитаме каквото можем да направим аз за социална болница. Аз още един път искам да се извиня, че пенната демокрацията е не по-малко от България. Доста трудно е, защото част от решенията, особено финансово, ще се съгласуват с различни отдели, финансово, политически в Нью-Йорк. Но каквото можем ще направим, сега хубавото от този коронавирус е, че аз година и половина не съм пътувал по Африка и концентрирах повече вниманието си тук в България. И съответно можехме да обърнем на някои пулсиращи въпроси по редица теми. Те са. Надяваме се да направим една много интересна среща. Някъде към края на месеца очакваме доктор Ейхо Ким да дойде. Той има идея за създаването на една уникална болница на нови технологии. Въпрос на преговори и на лекарите да кажат какво можем. Става дума за доста големи проблеми и може да направи една супер съвременна болница. Ще видим дали той да пише да възприеме, но там, където има отворени ръце, отворени врати, то всяка рамкова е лият по мана. Много ви благодаря на вас, че имате такива такъв. И тези хора ги се гранявали. Гранявали ги с цялата сила, която има. Благодаря. Благодаря ви.